Какво е квантова психология? Това е психологията на новите времена. Здравейте! Радвам се, че сте тук, защото това, което ще споделя днес с вас, е покана. Покана по един различен начин да погледнем на човешкото същество. Нов начин да гледаме към себе си, съответно и към реалността, която създаваме. Сега е особено време. Време, в което старите структури се разпадат, външните и вътрешните. Хората започват да се пробуждат не само за това, което се случва отвън, но и за онова, което е навътре. Психологията вече не може да бъде само това, което беше. Ние не сме само ум, не сме само мозък, ние не сме само тяло. Ние сме квантови същества. Какво е квантова психология? Квантовата психология е пресечна точка между две науки. Науката за вътрешния свят на човека, психологията, и науката за естеството на реалността, квантовата физика. Квантовата психология е посоката, в която започваме да виждаме човека не само като биологичен организъм с биография, а като енергийна система, като информационно поле, като душа с памет, свързана с цялото, със своето минало, с бъдещите си възможности. Психологията вече не може да игнорира полето. Всичко, което преживяваме, мисли, чувства, усещания, вибрира в поле, което твори и създава ограничен свят. Вътрешното ни състояние не е просто продукт на миналото, а формира действителността, в която живеем. Нашето тяло пази информация. Нашето сърце излъчва електромагнитен сигнал, който влияе на живота ни. Нашите вярвания създават вълнови интерференции. Нашето внимание насочва енергията. Сега ще ви разкажа какви бяха двете науки, когато бяха разделени и къде са пресечните им точки сега. Квантовата физика е дял от физиката, който изследва микросвета, света на частиците, атомите, електроните, фотоните. Тя разкрива, че материята не е твърда и стабилна, както сме свикнали да я възприемаме. Тя е енергия, вибрация, вълна, една частица, която може да съществува на няколко места едновременно. Самият акт на наблюдение променя реалността, така нареченият ефект на наблюдателя. Частици, които са били свързани, могат да комуникират мигновенно, независимо от разстоянието, така нареченото квантово заплитане. Всичко във Вселената е информационно и енергийно поле. Няма твърда граница между материя, съзнание и пространство. Основното послание на квантовата физика е реалността не е обективна и фиксирана. Тя се оформя от наблюдението, намерението и взаимодействието с енергийното поле. Какво е психология? Психологията е наука за психичните процеси, преживяванията, поведението и вътрешният свят на човека. Тя изучава как мислим, чувстваме, избираме, реагираме. Психологията изследва какво формира личността ни и биологичната природа до семейните, социалните и културните влияния. Как работи съзнаваното и несъзнаваното. Психотерапията работи в посока да трансформираме преживявания от детството, травми или родови модели, които оставят отпечатък в нас. Как можем да променим себе си, да развием по-здравословни модели, да се свържем по-дълбоко с истинската си същност. Как да осъзнаваме и разгръщаме способностите си и да изработваме нови. Психологията преминава от поведенчески модели към хуманистични, трансперсонални и все повече към интегративни, енергийни и съзнателни подходи. Основното послание на психологията е, че вътрешният свят определя преживяването ни за реалността. Трансформацията започва отвътре. Къде са допирните точки между квантовата физика и психологията? Там, където енергията и съзнанието се докосват. Там, където става ясно, че нашият вътрешен свят не е отделен от външния. Ето някои ключови пресечни точки. Първата. Съзнанието влияе на реалността.
Квантовата физика показва, че наблюдението влияе на обекта. Психологията казва, твоето възприятие оформя реалността ти. Квантовата психология казва, ние разбираме, че това, в което вярваме, чувстваме и очакваме, активно моделира събитията в живота ти. Второ, човекът е енергийна система. Квантовата физика казва, всичко е енергия, дори това, което изглежда като твърда материя. Психологията изследва как тялото, емоциите и мислите са свързани в единна система. Квантовата психология разглежда човека като съзнателно енергийно поле, което може да бъде пренасочено чрез внимание, осъзнаване и вътрешна работа. Трето. Информацията е в основата на всичко. Квантовата физика описва реалността като информационно поле. Това са моделите на Дейвид Бом, които доказват това. Психологията също работи с информация, мисловни схеми, емоционални шаблони, вярвания. Квантовата психология вижда трансформацията като промяна в информационната структура на личността чрез промяна на убежденията, емоционалната чистота и състоянието на съзнанието. Миналото, настоящето и бъдещето не са линейни. Това е четвърто. В квантовата физика се твърди, времето не е фиксирано, реалността не е линейна. В терапията преживяванията от миналото могат да бъдат преработени в настоящето, което води до реална промяна в бъдещето. Квантовата психология вижда времето като психична конструкция и работи с него гъвкаво, с регресии, визуализации, промяна на реалности, тук и сега. Същевременно лекуваме тялото със звук, светлина, това, което сме всъщност. Изследванията на Пьотър Гаряев за вълновата генетика доказват това. Пето. Полето на възможности и свободната воля. Квантовата физика казва, реалността е вероятностна, не е фиксирана, има множество възможни пътища. Психологията търси как да възстановим свободния избор на човека отвъд травмата и програмирането. В квантовата психология учим, ти не си жертва на съдбата, а творец на светове, чрез осъзнаване, присъствие, избор. Квантовата психология не е просто нов метод, тя е синтез и път. Това е нова парадигма на съзнанието, в която работим едновременно с тялото, емоциите, мислите, енергията и душата. В нашия институт разглеждаме човека като мултиизмерно същество, свързано с колективното, с Вселената и вътрешния си център. Лекуваме не само болката, а възстановяваме свързаността с източника. Квантовата психология ни учи, ние не сме отделни от света, ние сме активни създатели на собствената си действителност. И нашия свят, нашия вътрешен свят, влияе на външния свят. Това е психологията на новите хора. Хората, които вече не търсят просто облегчение от симптоми. Те искат истинска промяна, свързване с себе си, разширение на съзнанието. Те искат да знаят кои сме ние отвъд страховете си, каква е нашата мисия, как да живеем с повече дълбочина, любов и осъзнатост. Квантовата психология казва, ти не си просто име, егене и диагноза. Ти си поле от възможности. Ти си вълна и частица. Ти си светлина и звук. Ти си съзнателен наблюдател, съзнателен избор, който моделира бъдещето. Какво правим с квантовата психология? Работим не само с мислите, а с информационната структура за тях. Не само с емоциите, а с вибрационния им подпис. Не само с убежденията, а с енергийният отпечатък, който оставят в полето. Работим с сърцето като вход към реалността, вниманието като лъч, намерението като вълна,
тялото като карта, подсъзнанието като холограма от минали животи, действо и колективни програми. И защо сега? Защото човечеството е готово. Готово да се издигне над страха, над болката, над старите истории. Готово да си върне силата, да си спомни кои сме, дълбочината си, в истината си. Квантовата психология е психология на пробудените души. Тези, които вече не искат просто да оцеляват, а да се развиват, да се свързват, да творят и да живеят в съзнание. Благодаря от сърце, че беше тук. Ако това, което казах, докосва нещо в теб, остани с нас. Този канал е пространство за осъзнаване, за промяна, за връщане към себе си. Ще говорим дълбоко, човешки, професионално, защото вярвам, че е време и че ти си точно там, където трябва. Абонирай се, сподели и се върни към себе си. Върни се към нас, върни се към цялото.